Аз пускам. Не влизай още. This bet is... Аз пускам. Аз съм въд... Аз спах мале, как? Кой ден? Ден 4? Да, бе, точно него. Между другото... Добре, така ще почна видеото. Сега! Ого, пребивам клипа за Това сервера. става хора. Ето, ние влизаме в сървъра, който направихме. И днес ще снимам втория епизод. И аз втори епизод трябваше да трети. А, ти какво правиш още тук, бе? Става. Нищо е просто. Нищо. Искаш ли даш? Чакай. Да, ми. А, за какво са ми гащи? Добре, Искаш какво ли легло? имаме за Искаш ли сега? легло? Чакай, Искаш ли Да, легло? не, да. Окей, чакай. Добре, живе. Окей, хора, оф. Деба да не лагаш. Се оставям. Сега слагаме едното дърво и всичко е как трябва. А, да, защо сме на три чертички, бе? Марат, сървъра, Ние ужасно сме на много. три частички. Просто прешетка. Върни ми запалката. Аз няма запалка в мен. Да, имам. И вече съм на поничет. Да вър... Не. Айде, върни ми запалката. Къде си, бе? Къде си, че Върни запала ми правя? запалката. Ида. Ей! Не, бе! Не, бе! Не, бе! Не, бе! Не, бе! Виж кога Дай палихме запалката, чевдар бързо. дървото. Бързо. Няма е. Гавна чевдар сървъра, Тенкс. когато палихме дървото. Това още стои тук. Ето... То ние хубаво го запалихме, брат. То ние взривихме всичко. Не, Хора, на този сървър, на това няма само да обяснявам нещо за сървъра или нещо да играем само за сървъра. Ще снимам някакви трапове, някакви билдове, където могат да ви помогнат да тролвате приятелите си и точно така. мен ще я помогна. Само няма да тролваш мен, защото... Ама аз няма как да се фана, защото аз ще ги знам. Трябва да разбера как да правя монтейдж. Хайлайто, бе? Как? Не, бе, аз имам запалка ги пала от одеве. Аз знам как се правят хайлайто. Сега ще правим... Сега ще правим месо. С сетих толкова Чаче много удари лагва. прасенце. Вместо запала прасето, мен аз себе си запал. Да, сетих ще ми лагва. Ни на мен не ми лагва. Лагва, какво да направя? Я джойни и пак, лефни и пак джойни. Не, то пак ще ми лагва, аз знам, че ми лагва. Опа. Не успях. Ти да знаеш, после ще видиш на видеото колко пържоли имам, брат. Добре, хора са малко се върне чак. Као мифам се за малко. Добре. Така. На другия ден, добре. Сега. Чакай, какво сега? Сега ще ходим ли за такова? За диаманти? Защото ще ни трябва. Или това в третия епизод. Защото как може точно в това да се впърлиш, бе, брат? Как, бе, брат? Как, бе? Кое бе? Айде, излизай. Брат, защо като запалиш някоя овца или някое животно, те знаят къде има вода вече? Смарт, брат. Не, брат. Те са смарт. Мърт. Брат, ще Прасенца. овца, е. Не Защото знам без да дали в искам. първия или втория епизод намерихме розова овца. Това ми лагна. Окей. Аз се събутах невидим. Много яко. И ще игра на две чертички, брат. Ти си играл GTA, аз видях сега в Discord. Да. Беше ми скучно. Така взимам. Добре. Имам брат
Знаеш колко много бабжоли е? О, Спрус! Спрус да такова. Ти къде си? Да се намерим. Моля! О, пчелички. Помощ! Ти къде си, бе? Помощ! Мале, пора вие ще кажете, че читваме, ама буквално то толкова има храна около нас. Епизод трябваше да има вече. Еми, то това ми даде това е втория епизод. Аз съм в Спрус Вилидж. Аз в Вилидж. Аз съм в Спрус. Да беше. О, боровинки. О, и съм на една черта Ей! беба. Добре, аз сега имам много храна буквално. То не ми трябва вече дойде толкова. Трябва да се намерим, нали знаеш това? Я лефни и пак Джойни. Я Джойни се. Джойни. Ай са си напълно. Да, пак ще стане Такива чептички. Пак ще стане на... Не, напълно си. Аз се връщам там към печките. Смолка. Виж, че. Ето, не си на една. Не съм, аз сега. Намерих, аз май намерих втори ръг. Обрат как се намерим. Намерих втори ръг. Ай, взимай печките и идвай към... Не знам към... Къде? Ми не, то тук няма... аз те виждам. Аз виждам. Кажи, теб трябва ли ти храна или нямаш проблем с нея? А? Къде си? Аз съм при печките. Аз съм в един ръг. Не е то, къде изхвърлихме. И къде? То за който е повече желязо, то по-хубаво. А? Да, пак си на една чертичка. На една чертичка си. Ма защо? Аз знам какво пуша. Ресни си рутера. Ева. Просто аз си като се вес на компа и ми става. Аз знам, що е. Пуш и кажеш, що е. Я! Не е Окей, бе. интернет, не е компютър. Добре. Аз съм тук покрай печките. И... За малко да падна. Аз ще събирам... Охо. Ще посада тук... Ще насада тук близо до това шугаркейн. Ние къде ще живеем? Не, тук няма боровинки да се съде. Ще посадя боровинки. Баравинки. Хора, другия път казвайте... Ама то как да казвате, като коментарите са включени. Мога да ги включа. Казвайте какви приложения да използвам за монтейдж. Какво? Какво да ми дадеш? Приложение за монтейдж ли, бе? Ох, брат. Имам 32 плюс 12, 44 плюс 4, 48 общо пържоли. И 9, даже и още. Родено Соня е по. Добре, аз си преча тук още допълнителна храна. И вече ще имам достатъчно. Ето те. Where are you? Не барай, бе. Не барай. Не барай, бе.
Ту.